С оглед подобряване на системата за управление на отпадъците, община Видин възнамерява да закупи контейнери за смет и техника за сметосъбиране и сметоизвозване. На проведеното на 24 август заседание на Общински съвет Видин, от ръководството на общината внесоха за гласуване две предложения в тази връзка. За поемане на дългосрочен общински дълг за закупуване на контейнери за битови отпадъци и за закупуване на машини за сметосъбиране и сметоизвозване. Като за целта се използват средствата, натрупани от внасяните от община Видин в РИОСВ Монтана, отчисления. От трибуната на местния парламент кметът на община Видин, доктор Цветан Ценков, припомни, че към момента и техниката и контейнерите се не имат, а целта на общинското ръководство е изцяло да бъде прекратено използването на такава външна услуга. Договора на сегашната фирма, която извозва отпадъците от контейнерите във Видин, е включен 18 януари. Всички вие и аз сме поели ангажимент към видинското гражданство, че ще си направим собствена такава фирма, която трябва да разполага със собствени машини. Аз лично и екипа на общината сме провели много разговори на ниво министър, заместник министър в МОСВ по тези въпроси. С РИОСВ Монтана също. И това, което предстои, това е в отговор на питането на господин Димитров, е, че може би другата седмица ще пуснем обществената поръчка. Съветниците подкрепиха двете предложения. Така община Видин ще може да закупи машини за сметосъбиране и сметоизвозване на обща стойност до 697 000 лева. Общината ще може освен това да изтегли безлихвен заем с максимален размер до 850 000 лева, като със средствата бъдат закупени нови контейнери за смет. Според доктор Цветан Ценков, от 30 години насам Видин за пръв път изглежда малко по-подреден и чист. Градоначалникът подчерта, че със създаването на общинското дружество, което ще отговаря за чистотата, озеленяването и ремонтните дейности, положителните тенденции ще продължат. Така че се надявам до година да е по-добра по отношение на чистотата и озеленяването и ремонтните дейности, за които толкова много наши съграждани ни алармират.